И здравейте хора, аз съм Боян и днес ще играем на Brawl Stars. Днешното предизвикателство ще бъде да спечелим 3 игри подред на Duels. Не забравяйте да лайкнете това видео и да се абонирате. И да включите камбанката, за да получавате известия, когато кача. И видеята, направих програма вече кога се качва видеята. Видеята ще се качват всеки четвъртък. Всеки четвъртък ще има видео. И понякога може и през седмицата. Но това ще бъде рядко. И нека да започваме. Първо имаме да отворим 2 стар дропа. 10 джема имаме. Епик, добре. Нищо интересно. Супер рар. Пак нещо интересно. Чакай. Тук що преди да почнем ми се падна Wasabi Power на Finks. Не знам дали е добро. От Brawl Stars съм отварял от когато пуснаха тези Wasabi Power, защото просто не ми харесваха много и без това вече ми омръзна. Но заради вас ще играя. Избирам него като и това ще се играе от скоч игра. Нека започнем първата игра. Добре, бота. И да видим какво прави. Маля, дори не знам какво прави гаджето на това. Маля. Този първи път го игра, да знаете. Имам там някакви копия, ама играл съм го един път. Не знам какво прави много. Поне го бих. Да, този герой не знам как се играе, не знам какво може и даже не може да знам Power, сега ще го видя какво прави. Напред мога ли? Не. Опрей! Какво стана? Отва. Какво прави това, бе? Добре, със следващ поне вече знам как се игра. Само трябва да си поне да си зареда Power, поне да си увелича сила. Моля, всяко загуба срещу бот. О, добре, стягам се това. Стой, че са лигава. Аре, лъба. Айде, лъба. Добре. Сега ще сме. О, колче бъде лес. Кол сигурно ще му на малко кръв. Тук ли си? Не. Това ще е лесно. Първата игра е спечелена. Сега да е малко да сменим героите. Да пробвам кои. Да и някои такива, които ми са на малко купи, защото не съм ги играл. И трябва да им дигам купи. Какво правиш това? Аз да му забравя какво правим. Екстра ход. Аз ще играм Манди, че играл съм малко. Биби не съм играл. Стой тук се на Манди. И това мисля, че ще. Втория. Добре. Не. Беги, бе. Изчезни, бе.
О, с Манди гледа какво ги правя. Айде, довиждане! Това какво прави? Набих му. Колко съм ме набил? Какво прави? Ще бъде бапа. Биго бе! Полиш това ме изи. Да не знам пак също. Добре, да. Ще стане също. Сега срещу... Не ми кажа, че ще умра. Ало. Страх ли те, а? Маленько колко имам ползвам. Добре, видим. Биби, пак ще играя с нея, защото почти нищо не направих. Така че ще смена Манди ще остава. Ще смена Мейзи. С Чарли, айде. Последна игра. Не е дали последна, защото ако загубим, трябва от начало веднага. Така че не трябва сега да губа. Задължително не трябва да губа. Нути го! Добре, ето. Много съм добър. Те забота знам. Къде си го? Тук ли? Нямата. Тук ли си? Нямата. Го виж къде? Айде. Тук направо. Чакай да кажа нещо. По-добре. Какво прави тук шелито, бе? Мале! Ела, бе! Ела ти къдка изгря слънцето. Ноти. Еми, хора, направихме предизвикателството. Не забравяйте да се абонирате и да лайкнете това видео. И чао!